Обичаме ли новото? Обичаме ли новите срещи, новите запознанства, новата работа, новата кола, новата къща, новите преживявания? Ако отговорът е да, ето защо и как се случва това. Ако искаме наистина да сме здрави физически и психически, невронауката с последните си открития не случайно говори именно за това. Еволюционен етап на развитие и оцеляване. Защото мозъка обича нови неща. Това е отговор на всички тези въпроси. Нови срещи, нови хора, дори ново място за пазаруване. Нов път, по който да минавате в своето ежедневие. Защото в именно този експириенс се включва наградата. Мозъка ви награждава, като започва да произвежда допамин. Хормона на щастието и вдъхновението. И когато се активира тази част от нашия мозък, се задействат много красиви процеси, които всъщност са благоприятстват за създаването на невронните връзки. А тези невронни връзки се превръщат в мрежи. Мрежите в магистрали и нови възможности за развитие. Доказано е от невронауката, че колкото повече нови неща правиме и влизаме с тях в вдъхновение, толкова повече нашия мозък остава млад, здрав и стимулиран. Много по-бързо и лесно се адаптираме към околната среда. И това, че мога да ви споделя с мен как се получиха някои нови неща. Примерно, използвам различни техники, които прилагам първо върху мен и след това разказвам за тях на другите. Наистина, нови неща, които могат да променят. Всеки път, когато се прибирам от работа или върша нещо, което е за другите, за цялото семейство, за приятели, за мои близки, гледам да не минавам по един и същи път. Това е елементарна крачка напред. Или пък ако сме свикнали да пазаруваме в един определен магазин, аз гледам да го избягвам, отивам и проучвам нови неща, които не сме опитвали. Опитваме нови ястия, които никога преди това не сме си позволявали. И ето как и вие може да опитате, защото зациклянето в ежедневието води не само до спиране на физическите мисли, но и също и до залиняване на нашия мозък и остаряваме много по-бързо. Нека да си позволим и да си разрешим да изследваме нови сфери на нашия живот. Това ни прави стимулирани, енергични и здрави. Благодаря ви! Ще се видим на 17 октомври, за да споделим общия опит и вие да разкажете и вашата история. Благодаря ви и до скоро!